По-малка сестра. Ами, записваме го за пети път, всеки път проваляме нещо. Например, Мими каза кого харесвам на камерата, аз казах тя кого харесва и да. Всички знаят кой харесвам, но иначе да. И да, може видео, защо да не може. Едно. Какво? Махни, махни се. Вижда се. 2, 3. Какво направихме? Не знам. Не! В момента. Какво става? Не, просто мишката беше на нива за детето. Да. Ох! Да те виждат тъгли фейсове. Ти! Скочи. Що? 1 минута и 4 секунди. What the fuck?